Когато Фондация Работилница за граждански инициативи обяви конкурса по програма ДАГА, всички членове на нашето сдружение се събрахме и единодушно генерирахме проектната идея за предложение за проект "Опознавам, научавам, забавлявам се". Ние подадохме концепцията и след това проекта и за наша радост той бе оценен от комисията и получихме финансиране на обща стойност 34 300 лева. Дейностите по проекта са 4. Те се извършват в два проектни цикъла за 2 учебни години и стартират с подготвителна дейност, набиране на деца от целевата група и консултирането им. Минимум 16 деца са включени в всяка учебна година в двете групи, за които споменах, подготвителната и първокласниците. И след това в началото, междинно и в края на учебната година с тях работи психолог. Консултирането се извършва не само на децата, но и на техните родители, които са част от успешното реализиране и постигане на резултатите ни по проекта и са освен целева група наши основни съмишленици. Следващата дейност, която е предвидена и която се изпълнява, е също създаване на добра, подкрепяща, развиваща учебна среда, изготвяне на специални програми и набавяне на необходимите материали за осъществяване на тези съботни занятия. Среща на децата с експерта по езиково развитие беше констатирано тяхното входящо ниво, след това изготвена програма, съобразена с техните нужди и след тази програма ние пристъпихме към закупуване на образователни играчки, игри, материали, с които да работим по време на занятията. Третата основна дейност е провеждане на занятия за развитие в съботното училище. Всяка събота, това е основната дейност всъщност по проекта, то всяка събота в продължение на 36 седмици в съботното ни училище се събират децата от подготвителната група, като веднъж месечно заедно с тях се учат и техните родители. Отначало скептично, но в последствие с голямо желание и децата, и родителите изработваха маски, украси, коледни картички, мартинички, бъдесваха яйца. Участваха в празник по случай Деня на буквите, предстои ни още и един спортен празник, в който също заедно ще се състезават деца и родители. Четвъртата дейност е дейността по визуализация и публичност и популяризиране на проекта. Основната цел на тази дейност е да разпространим постигнатите резултати и да информираме, да покажем на широката общественост какви са проблемите на тези деца и как те биха могли да бъдат решени. През лятото между двете учебни години предвиждаме провеждане на кръгла маса по проблемите на ранното детско развитие, с което ще представим постигнатото като резултати от първата учебна година, поуките, които сме направили, изводите, които сме си също така направили от изпълнението на първия етап на нашия проект. И най-важното е да окуражим децата в тяхното развитие и да покажем, че не е нужно много, за да бъдат те успешни.